Руското министерство на отбраната обвини Украйна в терористична атака заради нападение с дронове. Списък за убийства ли е миротворец? Проверка на факт-чек. По метода на Пабло Ескобар, български наркодилъри прехвърлят дрога в Турция. Могат ли собственици на ресторанти да съдят клиенти заради уронване на престиж, ако се оплачат от храната? Отговорът от юристите. Цените на храните на едро продължават да спадат. Кога ще усетим тази тенденция и по джоба си? Отговорът от експертите. Да преборим инфлацията. Според управителя на Българската народна банка е нужно затягане на монетарната и фискална политика, а 1 януари 2025 година остава целева дата за приемане на еврото. Властите в Гърция обявиха код тъмно-червено за силна опасност от пожари в 8 региона. Десетки хиляди са евакуирани от различни части на страната заради огнения ад. А у нас предупреждение от най-висока степен, код червено, е обявено за 3 области за вторник. Климатолози в експертен дебат. Сбъдва ли се прогнозата за огнена ера с аномалии в климата и пожари? Преди всичко обаче, започваме с онлайн вайбър връзка с Калифорния, Сан-Диего. На линията ни е професор Бранислав Станчев, преподавател по международни отношения и сигурност в Калифорнийския университет. Здравейте, много ми е приятно, че приехте тази покана. Здравейте, и на мен ми е приятно да съм с вас. Господин Станчев, нека да започнем с новина от тази сутрин. Международната агенция по атомна енергетика потвърди вече официално, че около АЕЦ Запорожие са разположени мини. Тероризъм ли е това от страна на Русия? Това с атомната електроцентрала от край време го разиграват руснаците. Дали е тероризъм? Те за сега нищо не са направили реално погледнато. Според мен шанса да направят нещо не е много голям. И това си е просто стратегия на сплашване. Има вероятност, ако наистина се наложи да се изтеглят от там, че може да направят някакъв опит, но всички специалисти, с които съм говорил, казват, че ефектът ще е доста локализиран и всъщност няма много да стане такава огромна авария, като Чернобил или нещо подобно. Така че затова не очаквам нещо да стане там. Тероризъм ли е обаче нещо друго? Знаете, Москва обвинява Киев в тероризъм заради факта, че през последните дни имаше няколко нападения с дронове над Москва. Вижте, тук темата е интересна, защото също тази вечер Москва нападна с дронове Киев, а това според тях не е тероризъм. Каква е разликата? Да, разбира се, че няма никаква разлика. Те наричат тероризъм атаки, които между другите украинците те не си признават, въпреки че явно са те. Ще кажа нещо по този въпрос. Ще цитирам просто генерал Залужни от миналата година, който каза, че един от големия проблем на украинците в момента, когато се борят с руснаците, че руснаците ги нападат с чувство на недосъгаемост. Че просто те се чувстват сигурни в тила и знаят, че украинците нямат начин да стигнат до тях. И докато това не се промени, няма да могат да накарат руснаците да изпитат заплаха, с която биха могли да си променят мнението за това колко трябва да продължи тази война. И то от миналата година настояваше, че Украина трябва да има начин да удари по цели в Русия. Не е тероризъм, защото те не нападат жилищни обекти. Значи всичките, които се опитват да атакуват неща, са цели, които или са символични и не убиват хора, поне за сега. Това, което руснаците правят в Украина, е съвсем различно. И там има вероятност, че част от нападенията са тероризъм, в смисъл, че наистина нападат цивилни хора, както сега удариха в Одеса през последните няколко дена, постоянно всяка нощ ги бомбандират, кога ги бомбандират, когато има хората са си вкъщи и така нататък. Така че това какво наричат тероризъм и това какво всъщност правят са две различни неща. Променя ли се начина, по който украинците водят войната? Все пак, въпреки ударите по Москва, те са доста ограничени. Диверсионни групи ли са това или е организирана от властта в Украина атака? Сега, пак, ние не знаем точно какво е. Знаем, че украинците разработват дронове на различни видове безпилотници и че
вероятно някои може да са пускани от територия на Русия. Аз се съмнявам в това. Според мен имат си дългобойни дронове, с които нещо се опитват да постигнат. И те, много от тях не стигат до целите, между другото, за сега. Просто защото наистина правят нови разработки. Войната се променя. Разбира се, че се променя, защото, както вече знаем, англичаните дадаха Storm Shadows, които са по-дългобойните ракети, които също и французите дават. Сега пак се подея темата тук в Америка да дадат също дълнобойните, които се наричат Атакамс, тези ракети, които рано или късно трябва да стане, защото те просто трябва да имат възможност да ударят по складове, по военни обекти, които са в дълбокия тил на руснаците, защото руснаците се адаптираха към хаймарсите и всичките тези неща, как които... Как ще се промени хода на войната в такава ситуация, ако пренесат, украинците успеят да я пренесат напълно в територията и на Русия? Тази вечер Путин е вдигнал възрастта за запасната военна служба с 5 години. Можем ли да очакваме пълна мобилизация? Според мен ще сега да си кажем ясно и точно, че мобилизацията не е спирала в Русия. Тя си върви скрита, те си набират хората, набират си част от които си имат, нали, два пъти на година, когато набират хора, но те постоянно всеки месец има приток на хора. Една от причините, както и в дума, в руската дума, вчера мисля, че приеха закона, с който също дигнаха с 3 години, на 30 години направиха границата за кои хора подлежат на набора. Така че си добавиха 3 години повече да могат да привикват хора. И това, че сега увеличиха възрастовите групи на запаса, ми говори едно нещо. Не е толкова, че ще се мобилизират явно, това, че не им достигат хора. И че наистина те срещат трудности с това да намерят квалифициран персонал, за да заменят хората, които губят в Украина. Как е възможно? Не смятам, че ще направят явна голяма мобилизация пак, защото ще е доста непопулярна. Но си продължи скритата мобилизация в същите темпове. Тя на тях, на руснаците, проблема има, че те просто си има капацитет, институциите, с които колко хора могат да приемат на месец, и те си върват в този капацитет. Какво ще се случи обаче, ако започне мобилизация в големите градове, да речем в Москва, в Санкт-Петербург? До голяма степен е лесно отвъд Урал да събираме хора, където информацията не достига до столицата, до Петербург. Какво ще се случи в момента, в който богатите руснаците, които продължават в момента да създават все пак някакъв брутен вътрешен продукт, видят, че войната е в техните домове? Ами, вижте, според мен нищо няма да стане. Ще ги набират и ще ходят на фронта. Като цяло, много е трудно да се организира някакъв вид противостояние на властта, особено сега, когато Путин също увеличиха и дадаха даже специални нови оборудване, нова техника дадаха на Росгвардията, разбира се, на вътрешните сили за сигурност, които са непокътнати, между другото, от войната като цяло. И така, че те са готови да се справят с каквито и да било, според мен, безредици. Така, че ще си ги набират хората колкото си искат, честно казано. На тях не им е това проблема. Проблема е да ги обучат и да ги екипират. Да минем към контраофанзивата на Украина. Първата част изглежда не беше особено успешна. Четох редица анализатори, които казват, че проблема е в комуникацията, не е била подготвена контраофанзивата по най-добрия начин. Какво е вашето мнение и как да очакваме развитието на втората част от нея? Да, значи контраофанзивата до тук, доколкото мога да видя аз, има три фази. Първата, която продължи, да речем, примерно 4 юни, близо седмица, наистина не беше успешна. Тогава украинците се опитаха да повторят това, което направиха при Харкив. Бърз пробив някъде да видя дали ще се посипа отбраната и да могат веднага да го експлоатират колони, танкови, така нататък. И това, което видяха много бързо, първите няколко дена, след като понесаха загуби, видяха, че руснаците наистина са използвали времето, което Запада се туткаше да им достави на украинците това, което им трябваше. И се бяха окопали доста добре. И колкото и договориме за падането на морала на руснаците, се защитаваха. И съответно не стана. Значи, шансовете на такъв пробив да стане не бяха големи, но имаше възможност да има ефект и те го опитаха. И като не стана,
Те спряха, прегрупираха се, там заваляха дъждове, им даде възможност малко да променят тактиката и започнаха по-методично, защото се оказа, нали, че руснаците са минирали огромни, огромни части там, полета, пътища, всичко са минирали. И те започнаха втората част, която бавно методично да ги чистят. Проблема обаче с чистенето е, че се оказа, че е доста трудно и че руснаците са подготвени за тази и за това. Те се опитаха да го чистят с западна екипировка, но просто не става. Без да имаш защита въздушна не става и те руснаците ги чакаха да влязат в минните полета. Там с дроновете ги засичаха, ги удраха с артилерията. И тогава те, украинците, пак прегрупираха пак новата тактика, която в момента ползват и която работи. Тя бавно работи, но те в момента се опитват да с пехота, с малки групи влизат, прочистват, пробиват, накарват руснаците да ги ударят с артилерията, веднага разкриват къде е артилерията, удрят ги и те в момента руснаците унищожават стотици оръдия на руснаците на ден. Професор Слончев, и също удрят... Професор Слончев, каква е възможността войната да се разпространи на страни към натовски държави? Онзи ден имаше удари на 200 метра от румънската граница. В Полша се провеждат мероприятия за подготовка. Има ли такъв шанс въобще? Русия има ли смелостта, дори случайно, да кажем, да се опита да навлезе или да удари по натовска територия? Случайно, ако стане нещо случайно, то няма да опит да навлизат. И ако случайно нещо падне, няма да има реално погледнато последствие. Ако тръгнат нещо да правят, ще има. Според мен шанса е много малък. Те толкова са забуксували в Украина, че това сега да отворят нов фронт е просто ми се вижда абсурдно. Да, удрят близо до Румъния, защото това е част от излизането им от зърновата сделка. Те удариха две пристанища на Дунава, нали, в Измаил едното беше, които наистина са близо до Румъния, които обаче специалистите ги очакваха, че те сигурно ще ги ударят, защото те след като бомбандираха Одеса и унищожиха там колкото можаха, нали, от установките за транспорта на зърно. Реално погледнато украинците бяха готови и те все още са готови много от зърното да се да мине по Дунава, което е много важна артерия за тях и според мене руснаците сега се опитват да възпрепятстват на това. Така че това не е някаква първа стъпка към нахлуване в Румъния или нещо такова. А пък поляците се съсредоточават на границата заради голяма част заради това, че тези 3 или 4 хиляди души от Вагнер групата, които сега са в Беларус, където не е много ясно точно какво правят там. Те говорят какви ли на небивалици за това как ще ли да ходят в Полша. Това обаче да атакуват те Полша е абсурдно. Те ще бъдат унищожени за 24 часа, ако тръгнат да навлизат в Полша, като си има пред поляците колко са готови. Така че според мен това са всичко маневри на отвличане на вниманието и те се опитват да накарат украинците да се съсредоточат повече сили на северна, към северната граница, за да ги отвлекат от южния фронт и от източния фронт. Така че според мен шанса да има атака срещу Полша, Румъния, нещо такова, е много-много малък. Споделяте ли мнението на повечето, на голяма част от експертите, че войната ще продължи по-дълго? Русия не може да бъде свалена на колене благодарение на западните санкции икономически. Продължава все пак да води войната, макар и да буксува доста сериозно. Да, аз от самото начало на тази война казах, че тя ще е доста дълга. Аз никога не разбирах тия хора, които говореха, че Русия ще се сгромоляса от санкции или нещо такова. На санкциите могат само да увеличат трудностите на руснаците да водят войната. Те не могат да я спрат. Единственият начин да се стигне до нещо в тая война е украинците да успеят да изтикат руските сили от украинска територия и да отбраняват, докато не се смени режима в Русия. Войната ще продължи, докато Путин е жив, според мен. Добре, много ви благодаря. Професор Бранислав Слончев от университета.